316. Слава Богу вечный. Нали? Он ден беше. Беше, да, ден на ангел. Слава Богу вечный, слушай, аж до чудесных нас, чуть горбени сели мези, да спява нежный стас, да спява нежный стас, да спява, да спява нежный стас. Мирна земля, да слушайте, всичко възможно е.
Включете го сега, вчера, оня ден. И не го да се молиме там, Господ да го развърже. Очистете се къщите, бе, хора. Вие си мислите, че така ние си говорим. Свети Иван Кръстатски казва, книга, в която нищо не пише за Бога и без Божда. Книга, в която нищо не пише за Бога и без Божда. А тая безбожна книга се пише от безбожници. А тия безбожници, които са врагове на Бога, духа, техният дух е вътре в тия книги. И ние като говорим и свърлете очите до момента си, мислите така, настроени сме. Не сме настроени, но ние виждаме какво става с тия книги. Милиция Господ да се смели над него, нямам нищо против. Дай Боже да бъде целен. Сестра Ели от Гермо, тук ли е? Ето е. Знаете я. Бойка Колева, Красимира на Явор. Цигарите не може да откажа, кола не може да откажа. Да се молиме Господ да се смели. Също и на сестра и мисля, че страи. Не пие, нали? Поне не пие. Не пие и с цигарите не е толкова тежък проблема. Тя не, да. Не може да се каже, че е зависим. Милена отказала, когато се обажда, паника така и тая паника така не спира. Любомила, знаете, аз се трябва Любомила, Петко, Снежана и Иванита са в Англия, сестра Петрана от Стара Загора с много тежко гръбначно заболяване. Молиме се много пъти, Елия се обажда, вие я забравихте нея. Молиме се, обаче има неща, които също трябва. Те се сърнат, ние като ги говорим. Отидахме от дъщеря и съгласи се книгите да ги свърне. Обаче дисковете, касетите да си седат. Дисковете на рок музики, на тази, това е също. Също хората говорят рок-рап, това е ритъма на африканската магиосническа музика. И тя е вътре в църквите. Това ритъм е вътре в църквите и затова няма поправление. Господ иска да види, че хвърлиме, че свидетели сме за това момче, като баща му не е вярваш, не ни познава, не знае, научил, че се молиме, много зле това момче е на 13 години. И ние му казваме, я да видим, има ли, да, вижте, един човек извади две чанти с книги, вика, това нещо трябва да си иди, свърнете. Имате ли, викам, оръжие? О, аз имам, викам, магазин за оръжие, продавам оръжие. Викам, трябва да си смените професията. Веднага я сменя. Веднага си смени професията. Издаде магазина и стана охрана в някаква банка. И детето му веднага беше изцелено. Ма Бог трябва да види тая промена. А ние си оставаме същите, пазиме си тия буклуци в къщите. Ето сега аз пак всичко. Значи, докато бех болен, всичко изрови. Изрових и свърлих 3-4 торби с книги и днеска пак намерих на тия там от Чехия. За изсвърляни си. Отвараш вътре, четеш нещо, което не е Библия. Очистете си домовете, бе, хора. И тогава Бог като види, че го правите или че решите да го направите, той почва да даде. Веднага почва да даде. Така, Калинка, болна от лейкемия. Сега не, я няма тук, но в събота тя беше долу мома и аз не мога да й кажа име. Разбирате какво защото? Искам да се помоля за нея, моля се за другите и искам да кажа К, А, не мога да кажа Калинка. Значи има нещо, което тя защищава, трябва да се покая, да си очисти къщата, съгласи с всички книги, които намерихме да изсвърнали, и си ги сложи в багажник. Изсвърли книгите, изсвърли. Къде са багажните? Те са твои, не си ги изсвърли.
И си ги изхвърли. Майка беше болна и майка си отиде. Така са влюбени хората за ето тия книги, тия Бог. Няма да ги четат. Няма да ги четат. Но да седат, читат ги за големи такова. Така, Калинка, Йордан, брат Йордан. Знаем и там за целия дом. Анелия. Знаете, нали? На Снежана дъщеря и друг на страх. Гердин. Сега, нали, твърди, че вече е захвърлил порнографията, дай Боже да е така. И обади се някаква сестра за нейния син да се молиме, Герган се казва. И той е в същото състояние. Коксартроза, патерици. И трябва да ви кажа, че това заболяване идва от сексуални грехове и порнография. Гергин дойде с един негов приятел. Двамата куцаха и дойдоха на болена ливада. И единия казва, отричам се, каквото имам порнографска касети и видео, всичко ще и сега. Помолихме се, неговия приятел стана и гледа вънка пред на болена ливада и поша да скача по улица. Гердин си отиде с патерите и продължи да си гледа порно. И сега твърди, че вече е махнал, зарезал и всичко. Ма разберете го това. Кога беше изцелена Антоанета? С патерите. Идваше години наред на Буденова с патерите. Един ден стана пред цялата църква. Знам откъде ми дойде злото. Изневерих на мъжа ми и тогава бе заболя. Кръста и коксартроза. От тогава слезнах долу, помолихме се и тя, слава на Бога, болките изчезнаха. Викам, излизай напред, да маршируваш. Защото в такова състояние беше наясен баба му. И ние бехме в Божурище на богослужение и тя излезна напред, молихме се. И тя излезна пред Амона и марширува като войник напред, назад, отиде. И затова аз си сетих и казвам, марширувай. Но тя почава да скача, да рипа и знаете, патериците веха на стената дълго време. На тая сестра. Греха трябва да се изпаде и да се спре. Ако продължавате, ние си се молиме, ние ще постиме, но нищо няма да стане. Нищо няма да се получи, ако ние продължаваме да постиме и тия хора си карат как си знаят и си живеят как си искат. Няма да стане. Така, Герган е със същото, майка му се обади и изплака, моля ти се, моя син, се казва Герган, аз ви слушам, Бог да ви благослови, насърчавам се и така нататък. Иван го знаете, нали, дето идва между нас. Тук ли е Иван? Не, имам го. Александра. Александра е дъщеря на Богинка. Това момиче, ученичка, сега може би вече е студентка, е голяма поклонничка на тая рок музиката. И ние, аз я предупредих и викам, трябва да изсвърлиш тия от дома си, да очистиш дома си, ако искаш да бъдеш добре. Но тя не може да ги изсвърли, свързана е, вързана е за тая музика, правила опит да скача от прозореца, молихме си за нея. По-добре е, слава на Бога, но напълно да бъде развързана и освободена. И сега молихме се в събота за две сестри, едната се казва Светла с автоимунно заболяване и Маргарита с Паркинсон. Нали, двете изповядаха, че страдат. Сега, ако някой иска от вас, нали, да се включи, да вземе един списък, да участва. Аз съм ги записал, но някой... А, той е списък. Добре. Тук имаме две бележки. Сестра
Петка, хроничен болезнен цистит. Милост Господи. Добре дошла ти, шла Петка. Брати и сестри, благодаря на Бог за Неговата милост към мен. Снощи в 3 часа и 20 минути имах много силни болки в десния крак. Молих се и Бог ме освободи от ужасната болка. Слава на името му, сестра Вин. Си чудесния ли или плевия? Плевия. Той пък има плевия, каза Бог. Тук дойде брат Данчо, Родинчо, колега. Той имаше болки в левия крак, в глезана. И аз също имам болки в глезана. И като се молихме за Данчо, Бог и цели. Данчо и цели ми имен. Какво искам да ви кажа? Като се молите за болните и вие ще бъдете изцелени. Това е истина. Като се молиме за болните, ние получаваме изцеление. Защото силата на изцелението идва и при нас. Ние продължаваме с Евангелието от Лука. Сега за тия хора, които ги има, нали, не само в дена, когато постите, но и в другите дни молете се и ще видите, че Господ ще ви благослови. Сега сутринта, като се молих, видях една цъфнала градина. Като се молих по този списък, те ще цъфнат и ще вържат и ще има плодове. Защото ние само говорим. А Бог иска да застанем в молитва, да застанем в пост, да се молим и за хората. Да се молим и то сериозно. Да ставаме сутрин рано. Да се лягаме рано, нали, аз имам устроени, дети са да си в леглото и сутринта в 4 да си на молитва. Това е Божията воля. А като си легна в 1 часа, не мога да става се. И затова ви моля вечерно време, не ме дръжте по 1 час на телефона. Учтиво ще ви прекъсна, както сега преди малко една тази женица. Верно, че сега е болна, но говорим 20-30 минути, 1 час. Викам, какво да ви кажа? Покайте се, молете се, ако има аборти да изповяда, ако има грехове да ги изповяда пред тебе, пред майка. И Бог ще даде повед. И така, стигнахме до 17-та глава. Според Евангелието от Светия Евангелист Лука. Рече Исус на учениците си, не е възможно да не дойдат съблазни, а на горко оновува, чрез когото дохождат. За него е по-добре, ако му надянат воденичен камък на шията и го хвърлят в морето, нежели да съблазни него от тия малките. Бъдете внимателни към себе си, ако се греши, брат ти, ако против се греши тебе. Против тебе, брат ти, мамри го и ако се покая, прости му. И ако 7 пъти на ден се греши, против тебе и 7 пъти на ден се покая, към тебе каже, кая се, прости му. И рекоха апостолите, Господи, усили у нас вярата, а Господ рече, да имате вяра колкото си на полозърно, щяхте да кажете на тая черница, изтръгни се и се пресъди в морето и тя би ви послушала. Кой от вас, когато се завърне от полето него слуга, орач или овчар, веднага ще му рече, върви се ни на трапезата. Няма ли да му рече, приготви ми да вечерам, припаши се и ми шетай, докле аз пия, а после ти ще ядеш и пиеш. Нима ще благодари той на оня слуга, за дето е изпълнил заповедта, не мисля. Тъй ви, кога изпълните всичко вам заповядано,
казвайте, ние сме слуги негодни, защото извършихме, що бяхме длъжни да извършим. Като отиваше на Йерусалим, той минуваше между Самария и Галилея, и когато влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалеч. И с висок глас вика: Христос е наставниче, помилуй ни. Когато видя, рече им: идете, покажете се на свещениците. И когато отидоха, очистиха се. А един от тях, като видя, че е изцерен, върна се, прославяйки Бога с висок глас, и падна ничком пред нозете му, като му благодареше, и той беше самарянин. Тогава Исус продума и рече: нали 10 се очистиха, а 10 – 9, как не се намериха и други да се върнат, за да въздадат Богу слава, освен тоя другороден? И рече му: стани, иди си, твоята вера те спаси. А попитан от фарисеите кога ще дойде Царството Божие, отговори: Царството Божие няма да дойде забелязано. И няма да кажат: ето тук е, или на. Там е, понеже ето Царството Божие вътре във вас. И каза на учениците: ще дойдат дни, когато ще пожелаете да видите поне един от дните на Сина Човечески и няма да видите. И ще ви кажат: ето тук е, или на, там е. Не ходете и не дирете, понеже както светкавица, кога блесне от един край на небето свети, до другия край на небето, той ще бъде и Син Човеческия своя ден. Но по-напред той трябва много да пострада и да бъде отхвърлен от този род. И както беше в новите дни, тъй ще бъде и в дните на Сина Човечески. Ядяха, пиеха, женеха се, мъжеха се, до оня ден, в който Ной влезе в кочега и дойде потопът да погуби всички. Също тъй, както беше и в лотовите дни, ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха, градяха. Но в който ден Лот излезе из Содом, от небето заваля огън и жупел и погуби всички. Тъй ще бъде и в оня ден, кога се яви Син Човечески, в оня ден, който бъде на покрива, а нещата му вкъщи той да не влиза да ги взима, а който бъде на полето, той да не се обръща назад. Спомнете си Лотовата жена, който поиска да спаси душата си, ще я погуби, а който я погуби, ще я оживи. Казва ви, в оная нощ ще бъдат двама на една постелка, единият ще вземат, а другият ще оставят. Две жени ще мерят заедно, едната ще вземат, а другата ще оставят. Двама ще бъдат на нива, единият ще вземат, а другият ще оставят. На това му рекоха: ден Господи, а той ми рече: дето бъде тялото, там ще се съберят и орлите. Амин. Амин. Не може да не дойдат съвладни. Просто не може. Защо? Защото всеки човек ще трябва да бъде изпитан. Всеки християнин ще бъде изпитан. Дали вярва в своя Бог. И има една песен: а ти какво си дал за него? Дали той даде живота си, даде душата си, кръвта си, а ти какво даде за него? Ще бъдем изпитани. Аз за себе си знам, че много пъти съм бил изпитан.
Може някои пъти да съм издържал изпита, а някои път да не съм издържал изпита и съм забравил. Обаче съм го казал преди много години и дойде един брат от Испания, той ни слуша и казва: преди много години те слушах и ти разказа, нали, един случай. Баща ми доведе един полковник дома у нас. Той беше заместник партиен секретар на Пети район и идваше от време на време дома у нас и играеха табла с баща ми. Приятели беха и баща ми казва: ето този човек е такъв и такъв полковник е, ако ти пред него кажеш, че се отказваш от Исус Христос, ето аз се заклевам пред него, че утре на вратата тук те чака един мерцедес или една Волга. Тогава Волгите беха на мода. И аз му казвам: татко, ако този полковник е собственик на заводите на мерцедес и ми предложи да ми ги подари, няма да кажа една дума против Исус. Една дума няма да кажа против Исус. Тия изпити, когато повярвах, вървеха един след друг, едно след друг. Абе, Петре, бе, абе, ти вика не си дявол, бе. Абе, вервай си, па си трай, бе. Не мога да си трая. Идва партийният секретар и пред цялата на профко и той: Петре, абе, научихме, че ти си християнин, бе. Ми да, бай Райчо, християнин съм, ако искате обесете ви тук на градите, обаче аз съм християнин и няма да се откажа. Абе, кой ще те беси, няма да те беси, мяма. Не знаехме, че ти си християнин. А, не знаехте. Няма начин да не се знае. И почнах атаки. Виж сега, Исус Христос е митическа личност. Той е мит, измислен, като крал Имар. И аз питам партийния секретар: а ти обичаш ли ми? Той: мразя го! Викам: това доказва неговото съществуване. Как? Може ли да мразиш нещо, дето го няма? Ми щом го мразиш, той съществува. Знаеш защо го мрази? Защото в тебе е духа на Антихриста. Затова го мрази. Какво ти направи? И така тия изпити вървеха един след друг. Това трябва да се случи с всеки християнин. Ако се огънеме и кажеме: абе, айде сега, а и моите колеги след цялата тази история: абе, вервай си, па си трай, бе, ходи си до тебе, кой те би? Не може, ако те питат, трябва да изповядаш и да кажеш. А когато изповядаш и кажеш, тогава Господ те пази и никой не може да те пипне и да те мръдне. Никой. Смениха си директори, тия, дето щеха да ме, не знам кой щеха да ме разумяват, ще те оправя аз тебе, професор, всички те пострадах. Не че се радвам, нали, брат Христо, го видех, минало деве тук, защо не идват? Сърдит ли е? Той го види. Не, има си работа. А, има си работа. Понеже преди като бяхме в понеделник, той сходи цялата седмица на село. А, и така му се прекъсва време. А, лето време е на село. Както не и да е. Ама всички ще бъдем изпитани. Не се очудвайте. Моля ви се, не се страхувайте да кажете, че сте християни. Не се страхувайте, понеже един чел сега някакви там по интернет въпроси за Петър Вълев и ни казват: той е православен християн, и другите казват: ама и той е склонник към сектантите и така нататък. Не ме интересува кой какво казва. Важно е да кажеш: аз съм християнин. Защото ако кажеш: аз съм православен, ще получиш похвала от свещеника и от патриарха. Аз съм пересятен, Тадео ще ти каже браво. Нали? Обаче, какво трябва да кажа? Аз съм християнин. Аз вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И тогава Господ казва на ангели: видяхте ли го? Пазете го. Това е християнин. Това изповядай. Ама какъв християнин си? Християнин. Толкова. Ако ти хареса.
Некво момиче е писало там в интернет. Петър Велев лъже хората, че имали, че имало дяволи, че имало демони, не знам какво, един свещеник от Русе и отговаря там. Вика, аз го слушам и виждам, че няма такова нещо, не лъже хората. Проповядва Евангелие. Но според мен има протестантски уклон. Протестантски уклон. Ама това не ме вълнува. Така че не се страхувайте да бъдете, защото ще бъдем изпитани. Разберете го. А от друга страна, внимавайте да не дадете повод да съблазните някой. Сега, понеже ми се обаждат, след като прочетах това писмо на пастирката за облеклото на жените и така нататък, и ми се обажда така, ама как може, къде го пише това, да не се подстригаме косите, да не ходим с топче, да не правим. Правете каквото и искате, бе, мен не ме интересува. Аз, мен не ме вълнува това. Аз ви чета това, като тая жена, нали, брата ти каза, че не го вярва, аз ви казвам, че го вярвам. Че Господ е казал на нея, а тя е пастирска жена и тя вкарва съблазните вътре в църквата. Тя като се нарисува пастирската жена, всички жени по ней модел. Извинявам се, че ви давам пример. Бех в командировка в Кайро. И отидахме на... Имаше някакъв такъв баскетболен и волейболен матч Египет, България. И ние естествено ще отидем там да помагаме на Боги. Но жената на военното аташе си е купила червен панталон. И търговския седи до мен и вика, утре всички жени от посолството и търговството ще бъдат червени панталони. Така е глупост. Ще видиш и на другия ден, една след друга, всички си купували червени панталони. Защо? Защото те не могат тя да бъде по-интересна от тях. Какво е това? Мода. Е тая мода, кой я диктува? Ми дявол. Дявол. А защо? С каква цел? Да съблазняват мъжете. Да се рисуват. Защо? И какво е това? Каква е задачата на рисунките, на ходенето, разголени и да съблазнат някой. И като съблазнат, вижте какво ви пише. Воденичен камък на врата и да се върнат в морското дълбочина. Но не само може да съблазниш това, може да съблазниш. Има някакъв банкет, имаше в Кайро, и някакъв търговец там ми предлага цигара. И аз му казвам, no smoking, не пуша. Той търговски вика, бе, вземи една цигара, бе. Викам, вземи една цигара, ама тя е вътре с наркотик. Ей, какво това? Това ще купи струговете. Ме интересуват вашите стругове. Във вашите стругове не ме интересуват, бе. Аз няма да си трова душата, бе. Така ли е? Казал Господ. Апостолите, представате ли си тайната вечера? Апостолите и Исус запали цигари. Има ли? Може ли да бъде? Не може. И не може. И не е само това. Или по друг начин. По друг начин може да дойде съблазън. Ели дай сега да се панем да правим едни кекоси, нека много такъв бизнес, който ни се предлага много лесно и бързо за обогатяване. Това казвам, нали, не съм против. Не ме разбирайте криво, защото Бог не е против това хората да имат. Защото много хора си мислят, че Бог иска хората, всички хора да бъдат сиромаси. Да живеят с хлеб и сол. Верно, апостол Павел каза, като имате хлеб и сол, благодарете на Бога. Защото има някой, дето няма. Нали? Обаче, той няма нищо против Бог. Ти си наследник от имота на баща ти, на родители, прародители, но правилно да се употребяват, не да се употребяват за развратни цели. Казах ви в събота, ви казах, че в Кипър се моля там за едно семейство, апартаменти, не апартаменти, а дворци. И Господ ми отговори, няма да бъдат изцелени.
Тия дворци са направени от публични дома. Техните деди, баби, родители са се занимавали с такава дейност. Проституция. И тия децата им болни, пищат, страдат. Защо? Защото са вършили нечисти и такива дела. И затова знам, постоянно говорят против мен, Петър Велев, той е старозаветен, той говори за наследствена обремененост, но, нали, може да ви ще прочетете там в новата, втората глава, става дума за едни действителни случаи и Цонка е тук свидетелка, не знам дали знаеш кой беше Стоян Аршинков. Нали знаеш, че имаш и син? Сино му се обеси. Той и още двама. Четирима каруцари от Долно Камарци тръгват за Загорето, казват. Товарят каруците с картопи, минават Ботевград натам и продават кило картопи за кило царевици. Понеже не че не стават царевици в Долно Камарци, стават, ама там нагоре по-добре бирят царевици. Обаче на едно поле, едно момиче си пасе кравата. И тия трима юнаци бащат момичето, изнасилват го, гаврат се с него, четвъртия не знам дали го помниш, той на Герена живееше, после имаше една будка, продаваше нещо. Четвъртия каруцал, абе оставете детето, бе, и глупаци, оставете не. И насилен го, оставил, получило момичето кърво и почина. И майка му идва долу към Арци, взима пръст и пърда нагоре към земята. Господи, аз не можах, не мога да им отмъста, но ти можеш. Ти, отмъщението е твое, така пише Библия. Отмъщението е твое. Тия тримата се женат, на първия му се ражда момиче, стига годините на изнасилението, но се ражда нямо. Стига годините на изнасилението, умира от бъбречна недостатък. Ще ти да няма. На втория му се ражда момиче от болно от епилепсия. На третия му се ражда момче. Когато стига на годините на момичето, началника на гарата тича от тех и казва, влака пригази сината. След това, на първия му, на първия му се ражда момче. Много красиво момче беше. Той се ожени. Ожени се и се обеси. И аз спомна, отидах на гробищата, не знам за какво съм бил на гробищата, и майка му вика, може и тук да ми залепиш, вика, сигурно там на Вучови, на някой съм правил нещо по гробищата, да залепи снимката. Викам, какво стана, бе, какво стана с това? Вика, не знам. Изчезна, вика, и го нема никъде. Нема го, търсиме го тук, търсиме го. И вика, Господ ме накара да излеза, вика, на края на селото, вика, там, на Герена некъде, и гледам към реката нещо светка на едно дърво. И право отидах при дърво. А той на дървото се обесил и часовника му светка отгоре. Това е на втория изнасилвач. На третия изнасилвач, нали, сина му стана тракторист, разболя се от рак и той си отиде. И накрая измряха и като влизаш долу към Арци, така от дясно има едни запустени постройки, сега някой ги е купил си. Там седат от 50 години. И тия домове запустяха за една простотия. А този беше от Челъковите, от Челък, един пълен човек, той живя до 90 години, дето, абе не дейте ме, оставете това дете, абе глупаци такива. Има ли наследствено обременено? Има. Има. И затова трябва много да се внимава какво правим, какво вършим, защото ако не се покаяме,
греховете ударат на наследници. Затова е дал шанс Господ на най-големите престъпници, на убийци, на крадци, на разбойници, изповядаш греховете си, оставаш ги и той ги покрива със своята кръв. И така апостолите казаха: придай ни вяра. Ако имате вяра, ще кажете на това дърво: дигни се от тук и се насъди морето и ще ви чуе. Ще ви изпълни желанието. Но ако имаме вяра, а вярата знаем, че първо е дар от Бога и второ откъде идва. Отслушаме на Словото Божие. И затова трябва да предпочитаме да отидеме на църква, да слушаме Слово Божие, отколкото да слушаме някой хумористичен филм там и да се смеем и да се забавяваме. Защото като слушаме, това Слово ще оживее в нас. И тук дава един пример какво трябва да правят тия, които служат на Бога. Да сте чули някой велик евангелизатор, да е застанал на Бога и да казва: аз съм един негоден слуга на Господа. Всички сме велики оратори, евангелизатори. И когато извършите всичките тия дела, извършите чудеса, изцелите и изцелите болни, възкресите мъртви, казвайте: ние сме едни негодни слуги на Господа. И така си е. Вие ли го направихте? Вие ли го извършихте? Не. И Бог го върши, използвани само ние да се помолиме, да кажем: той може ли без нас да го извърши? Ми можеш. Некои от апостолите молили са за гадарилица. Не се помоли. Отиде Исус и го освободи. Тая, която беше прегърбана жена в храма, какво направи? Не знам, храма и я изцели. Той изцелял. Аз не съм изцелил, когато ме обвиняваше майор Николов. Три години затвор за дейност против държавата. Каква дейност? Кой ти е дал направо на тебе да изцеляваш болни? Абе ти къв си, бе? Ти да си завършил медицина, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването за лекар, нямаш право да изцеляваш болни. Аз не ги изцелявам. Кой ги изцеля? Бог. Аз не съм изцелил човек болен от хрема. Аз не съм изцелил човек, ако беше казал, че ти ги изцеляваш, вика, ще и да те пратя в затвор. Ако беше казал, а той няма Бог, ще го видиш. Всички ще го видим. Дали го има, дали го няма. И когато извършите всичките тия чудеса, казвайте: ние сме негодни слуги. Защо? Защото извършихме, що бяхме длъжни да извършим. Ние бяхме длъжни да се помолим за тия болни. И когато тия болни почват да оздравяват, не мислете, че вие сте ги изцелили, че аз съм ги изцелил, но Бог иска нещо да направим, нещо да се мобилизираме, да правим и да вървим натам, където трябва, да застанем и да изпълним това, което той казва. Той род не излиза освен чрез пост и молитва. Той род не излиза освен чрез пост и молитва. Бог може да го освободи и цели без пост, но иска ние да станем съучастници, за да бъдем, да бъде радостта ни пълна. Като влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени. Исус е наставниче, помилуй. В Египет имах едно такова, една брошура за чудесата на Исус и там има една картина, там се наредили прокажените, Исус отива при тех, а апостолите са казали така: нали, те целите са вързани с парцами, а той отива, полага ръце и ги изцелява. 10 прокажа.
Идете и се покажете на свещениците. Сега коментари чувам по телевизията, не е било необходимо. Абе, ти ли ще кажеш кой си ти, дали не е необходимо да отидеш да се покажеш на свещеника? Необходимо е, защото ако свещеника не му каже, че е изцерен и го после, той няма право да влезе в обществото. Няма право да влезе в синагогата. Исус му каза да отиде при свещеника. И свещеника да установи дали е царет и да му каже, свободен си, влизай в синагогата. И затова са отишли при свещеника. Като чуят някои протестанти думата свещеник, им прилошава. Но не се бойте, бе. Не се плашите. И така отидаха при свещениците и какво се оказа, че всички са изцерели. Но се върна само един да благодари и той самарянин. Как не се намери още някой да дойде и да прослави Бога? Иска ли Бог да прославяме Бога, когато сме изцерени? Иска ли да прославяме Бога? Иска ли? И това е грешката на много изцерени хора, които не пожелаха да прославят Бога, върнаха се в света, свърнаха се болестите и си загубиха изцерени. Загубиха си благословение. Аз вярвам, че тия не са си загубили очистването, но са загубили Божието благоволение, след като не искат да се върнат и така, ето, Господ ми изцери, благодаря на Бога. И затова ви казвам, когато ставате да свидетелствате, обикновено става някой да свидетелства и почва да хвали себе си, как е постил, как е това, кой е направил и уж слава да става да прослави Бога, а прославя себе си. Абе кажи с бедо ми, слава на Бога, благодаря на Бога, бех болен, това ме болеше, вече не ме боли. И така ще прославиш Бога. И той не че има нужда от нашата слава. Исус каза на фарисеите, от човечи слава не приема. От човечи слава не приема. Но това е за останалите да чуят, да се насърчи вярата им. А този се върна, падна при нозете на Исус, като му благодареше, а той беше самарян. Тогава Исус продължи рече, нали десетима се очистиха, а те са деветте. Как не се намеряха и други да се върнат и да въздадат Богу слава, освен тоя другороден. И рече му, стани, иди си, твоята вяра ти спаси. Едно благодарение, вярата го спасява, иначе може да е изцерен, ама като не е спасен. Като не е спасен, и това трябва да се връщаме, да благодариме, когато сме изцерени. Кога ще дойде Божието царство? Питат фарисеите. То не идва така, че да се види. И каза на учениците, ще дойдат дни, когато ще пожелаете да видите един от дните на Сина Човечни и няма да видите. И ще ви кажат, ето тук, ето там е, сега, ето това време. Исус е, еди къде си, Исус е в НДК, Исус е на еди каква си конференция. И тичате, и търсите Исус. Сега обажда ми се една сестра от Силиста. Брат Петре, дойдоха тук едни брата и сестри и казва, знаеш ли, че Исус втори път се е въплатил? Въплатил се Исус отново в нов човек и се е родил, вика, в Нью-Йорк. Абе, сестра, от колко време ходиш на църква? Ми от 20 години. Ама как може да ги вербаш тия, що не ги изгони? Къде се е въплатил Исус, бе? Ето ги. Тръгнали са, Исус се е въплатил втори път. И къв ще е това Исус? Ми лъжа Исус, който да ги подмами. И кой знае колко народ те подмами? Отиваме в Пазарджик с Димчо и намерихме там една мисионерка от, къде беше? Канада. От Канада. Дея Мария е родила още 5 дъщери и 4 синове. Кой така значи ги родила?
Еретичко. Аз да не съм еретичка, бе. Еретичка си. Еретичка, че гориш в пада, престани да обикажеш България и да лъжиш хората. Да лъжеш хората. Ти беше ли, виде ли ги там тия пет дъщери и още четири? Ами пише го. Къде го пише? Ами братята му. Братята му, ама кой ги е родил? Те не са му братята. И между вас, ако има такива, които го вярват, това ето ви съблазната. Ето я съблазната. Обикаля България, дошла е чак от Канада. Да съблазнява хората и тия хора да вярват и да изповядат, че Дея Мария родила 10 деца. И да събара вярата на хората. И кой плаща на тая мисионерка? Кой? Църквата ли па? Каква е тази църква? Църквата на Изавел. И такива ще дойдат. И затова внимавайте. Ето ги са владните. Или това, или онова. И ще ви кажат, ето тук, ето там е. Не отивайте. Дойде ми Сарион тук и ме питат. На дружба век. Да отидем ли? Аз им казвам. Не отивай да ми пише Исус, казва не отивай, това са лъже пророци, къв Висарион се е. Преродил се Исус Христос в Висарион. Обаче отидаха сестри. И Марито, и не знам кои други. А? Бойката голямата. Голямата, бойка там. Да го видят преродилия се Исус. И едно дете го повита. Абе ти ли беше на кръста, бе? Ами не бех аз. И какъв Христос? Какъв Христос си ти, като не си минал през кръста? Обаче, маса хора от тук си продадоха апартаментите, заминаха за Сибир и там са в комуната на Висарион. Българи заминаха там. Ето, съблазниха ли? Не съблазниха ли? Горко им. Горко им на тия съблазнители. Не отивайте! И какво ще стане и как ще стане? Ще стане внезапно. Ядеха, пиеха, женеха се, омъжваха се, ореха, копаха, градяха, както в дните на Ной, докато влезна Ной в ковчега. И тук, нали, от тук взимат пенизятните и казват, Ной ще влезне, Бог ще си вземе християните и тогава ще навале дъжд и ще дойде наводнението. Излезна Лот от Содом и заваля дъжд и ги слушам там някакви по телевизията, някакви учени, професори открили, доказват, че някакъв метеор паднал и се ударил навръх Мон Блан. И се ударил от тази страна на Мон Блан, рекуширал и отишъл и паднал в Содом и Гомор, и така Содом и Гомор бил изгоре. И народа вярва. Какво вярва? Вярва на съблазните, на тия лъжци по телевизията. Той ще бъде и в оня ден, кога се яви Син Человечен. Ще бъде в един миг. Как ще стане? Всички ще го видят. Как ще го видят? Как ще го видят всички? Ами той ще идва некъде отдалече, с голема светлина, с голема слава, с цялото земно кълбо ще види, ще бъде огрято от неговото присъствие. Аз съм сънувал този момент, че съм на село, и гледам небето, и гледам там, където е, как се казваш това, Млечния път. Нали има Млечен път на небето? Да. И изведнъж небето се отвори. И всичко цветна и се освети. И аз се подигнах във въздуха и само извиках там на комшиите. На Таня. Грабване на църквата! И се събуди. Даде ми го да го видя как ще стане. Ще го види цялата земя, ще блесне. Няма да бъде Исус зима, както на филмите,
Исус дошъл, гръбнал 50-те християни и едни нали, заминали, други останали и ми казва там някои децата гледали филма и през нощта скачат и гъд, мамо, тука ли си? Да не си грабнат Исус, да не те е гръбнал. Оплашени са от този филм. Така ли ще стане? Без да видим, без да знаем. Но той казва, помнете Исус, помнете, спомнете си Лотовата жена, не се връщайте назад във вярата, не знаете кога ще дойде. Който поиска да спаси душата си, ще я погуби. Как да я спаси? Ами да я спаси, за да се защити, нали, да се опази, като се откаже от вярата. Или като се отрече, нали, от Господ Исус Христос да си запази бизнеса или да си пази кариерата или образованието или титлата или да си запази авторитета и заради Исус се откаже от вярата, както за съжаление Бог да го прости на сестра ми взети, Мишо, вика, ами, Пойчо, аз ако ме натисне, вика, антихриста, ще се откажа, па ще си вярвам. Ще се откажа, вика, да си пада кожата, после казва, ще се покажа, казвам, Исусе, оплаших се и прощава, ама няма да стане. Ще дойде изпит за всеки един от нас. А запомнете го това, че няма страшно. Няма страшно дори да бъдем подложени на мъчение, защото Господ ще ни даде сила. Аз съм изживявал умирането, не е толкова страшно умирането. Кажеш така и си има въздух. Това е смъртта. Да не мислиш, че нещо, кой знае колко е. Но си запазваш душата. И да те убият, запазваш си душата за един миг. А цяла вечност, да гориш в ада, нали? И хората казват, абе той има такива публикации на адвентисти. Исус е говорил за ада, защото евреите са вярвали в ада, за да ги стресне, да ги оплаши, за да не грешат. Така за това ли ги е говорил Исус? Може ли Исус да лъже? Може ли да лъже? И така, който поиска да спаси душата си, да запази душата си, ще я загуби. А който я загуби, ще я намери. Защото който реши да даде живота си за Господ, Господ много лесно може да го защити и да го опази. Много лесно. Амин. Много лесно да го опази. Ето аз ви казвам, имаше едно откровение, тълкование на Стракева от Бачкиров за мен и за брат Цецо. Тя се моли на език и се дава и тълкование. И аз се помолих, казвам, Господи, ако това тълкование от Тебе, тя да каже нещо, което аз мисля. И да не спомене името на това събрание. И тя говори за него, за Цецо, това. И след това казва, а ти, който си до него, не се съмнявай. Ако вие двамата не се оплашите от комунистите, то дълбока старост ще прокладвате вани. Ако се оплашите, ще умрете. Такива са откровенията на Бога. Те не са, не се предизнава лицето. А ако се оплашите, ще умрете. И когато, ето, въпреки това, че той фактически изпълни, постъпи по-правилно, защото Господ каза чрез сестра Тинка Галчева, за тая дума хвасе, го свалям от навол. И ми казва на мен, и аз си казвам, кажи му на
Христо Количев, и Димо кажи, на тебе ли се казва? Не, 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 страх ме, Димо. И аз му казвам и той. Аз не вярвам на нейните казваници. За тая дума, гласен го свалям от амона. Той каза, изследвал съм писанията, на тайната вечера Исус и апостолите са яли квасен хляб. На следващата неделя дойдеха две джипки с милиционери. Брат Сето се оплаши, отиде там в един вход в една кооперация. Ние дигнахме гюрантия, нямате право да го сваляте, нямате право да влизате в църквата, дигаме гюрантия там, а всички сме против Божията воля. Включително и аз. Аз знам, че Господ е казал, че го сваля, ама аз търча и се разправя. И когато го съдеха, отидах при Цветков, господин Цветков. Защо свалихте Количев от Амон? Защото само той и брат му се заинатиха, не искат да подпишат декларация да сътрудничат на държава сигурност. За това ли? Майор Николов, защо свалихте Христо Количев от Амон? Как защо? Развият трескав религиозна пропаганда, че го свали. И той не знае защо е свален. А аз отивам и се карам. И когато четоха присъдата в един голем салон, аз бех накрая отзад, една млада хубава съдийка, после Марата ми роди при една съдийка, да се молиме болна, викам ти да не си била тая еди, която сега, а не вика, аз бех председателка на окръжния Народен съд. И когато тя чете, че Христо го намира за виновен, за злоупотреба с търковни средства и го осъждат на 8 месеци затвор, аз се обадих отзад и казах, и тая е дъщеря на Пилат. Какво направи? Бунтувам се срещу Божията воля, разбирате? И цялата църква беше застанала за защита на Христо Колич. И тогава сънувах сън. Намирам се пред църквата, тя срина се и чух от небето. Их, а вот, плавата премина. Понеко е така, не знаем какво правим, а се мислим, че сме патриоти и се борим за правдата. И заставаме на страната на истината, а не заставаме на страната на Бога. И Бог употреби полицайите да го свалят от Амон. И какво стана? И аз му казвам на Цето след това. Абе, идва да си продължиме тия събрания там в малкия стол. Не, аз имам вече друго убеждение. Абе, идва и Цето, не се плашиме нищо. Бе. Полицайите са, милиционерите са човеци като теб. Бабулев казва, че генералите са хора с червени панталони. Ама тия от авиацията са с сини. Така че това е разликата. Това е разлика. И той е човек като тебе. Обаче той се оплаши. Оплаши се, миличкия, разболя се и си отиде. И си отиде. Ако не беше се оплашил, щеше да идва сега с нас да се моли. И така. И по-надолу казва как ще бъдат взети в Марка 13 глава е описано, че времето ще стане такова, че няма може да се издържа, такъв ще стане живота, труден, страшен, опасен и тогава Господ ще прати ангелите си първо да се берат уния, които са носили и са вършили съблазни. Ония хора, които са вършили съблазни, ангелите ще ги съберат и ще ги пърлят в огненото езеро. И тогава от четирите краища на Вселената ще съберат всички ония, които са опазили вярата, за да бъдат с него завинаги през вечността. А той казва тук, че две жени ще мелят на мелница, едната взимат, другата остава.
Нали, двама души са на полето, единия взима, други остават. Двама са в леглото, единия взима, други остават. Бехме в... Кое беше това село на брат Георги? Разник. Разник. Брат Георги беше... беше православен християнин, много обикаляше по църквите, след това направиха църква в Разник, той го направиха пастир там, проповядваше, но продължаваше да си държи връзки с православните. Много мил човек и когато почина, много хора от евангелистите, и Ваня и други казаха там, ей, какъв човек беше това брат Георги. Абе, истински кротък, пълен с любов. Нема да така, ние сме прави, вие сте прави, ние сте, нали, вие не сте прави. И с православни, и с евангелисти намира начин и той свидетелстваше една нощ, вика, такова помазание ме изпълни и аз не смея да мръдна, да не събуда жената. Вие си мислям, леле Господи, сега ти ще ме вземеш, а жената остава. Моля ти се, Господи, и по едно време тя мръдна нещо и аз викам, абе, жена, усещаш ли? Малко е и усеща. А тя може би си мисли, леле, мъжа ми остава. Бреше православен, сега стана пастир и сигурно ще остане и той. И двамата, но такова помазание изпълни, такава сила не изпълни Господ, е така ще дойде, ще се увеличи тая сила и айде. И с вратата нагоре, така ще ни грабне Господ. Кога и къде? Де Господи? А той отговори, дето бъде тялото, там ще бъдат и орлите. Кво значи това? Кои сте орли? Ангелите ще дойдат с Господ и ще вземат своите си. И ние да устоиме до край, да вярваме, да помниме думите му, че в всичките тия думи има пълна, абсолютна истина, че ще стане това. Но не дейте да тичате тук, е Христос, там е Христос. Защото ще дойдат много лъже учители, много лъже пророци и ще покажат големи чудеса и знамения. Ако е възможно, така, 7:30, имаме време, имате да кажете, ако някой има да прослави Бога, че Господ е направил нещо с него. Кажи, сестра. Аз ги почистите, бъдеше един раз прозвали Бога за снощи. Крака ли? Да, да. Минати крака. Ужасни Бога. Слава на Бога. Ами, Господ да ни пази. Ей, ние трябва да се пазиме. Тал ни е. Нали, това тяло да носи душите ни, или както не помня кой светия казваше, че е дал Господ един кожух, вика, за тялото. Един кожух и това кожух ще трябва да го пърлиме накрая, да изния, а ние да отлетим в небето. Ами, добре, сега ще се молиме. И така, на всеко събрание ще се молиме за тия хора, които описахме. Разбира се, като се молите за тия хора и като се молиме за тия хора, вие тук има, те са 31, прибавете си от другата страница ваши близки, роднини, приятели, може да се молите не само за тях и не само когато сте в пост, а е добре всеки ден да се молиме за тия хора. Аз вярвам, че това е откровение от Бога. Искам доброволци, които да се застъпат до тежко болници. Защото ние се молиме, молиме, обаче Бог иска малко да се застъпиме за тия тежко болни. Да се молиме по-усърдно за тия болни. Нали? И нали, болката на сестрата или на брата да бъде, стане наша болка.
тогава ще сме едно семейство. Защото църквата е едно семейство. И като види Господ това наше състояние, ще започне да действа. Сънувах сън, че съм, че не знам защо ми се даде в този сън, че съм живея в апартамента на Панталей, който беше той го продаден при паметника Левски, но отворих вратата на спалнята и вътре видях сестра Розалия и Христина. Обаче вътре имаше светлина, вътре светеше. Нали, вечерно време беше, аз угасих лампата, натиснах да включа тока, светна ток, но когато се отвори, само видях сестра Розалия и вътре светеше светлина. Дай Боже Господ да започне с кризи, да започне да стават чудеса, да стават изцеления и да дойде светлина в църквите ни. Добре, сега ще се молим. Ако нека има друг, който да каже нещо, има думата, сестра Петка, ако има нещо, нека там от провинцията дошъл, кажи брат, нямаме. Аз и сестра Радка, а и Доротея прекарат на коми. И сега сме здрави, благодарим на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Бога. Добре, да си изправи да се моля. Господи, вярвам че ти ни подбуждаш да се молим и за тия тежко болни, които са около нас. И аз вярвам, че по всички църкви е пълно с такива хора. Едни ги болят краката, други главите, други костите, трети болни от психични заболявания. Но ти искаш, Господи, да се застъпваме едни за други. И така да изпълним Словото Ти. Молете се едни за други, за да се изцерите. Амин. Затова ние сега започваме да се молиме едни за други. Да, Господи. Молиме Те, Господи, да се смириш за Кристина. Амин. За дъщеря на сестра Розалия. Амин. Не знаем причината, но това момиче е измъчвано, жестоко. В този дом, поради това заболяване, има мрак и тъмнина и ето ти ви даваш сън, че там ще блесне светлина в този дом. Слава да бъде на името ти. Светлината на Святия Дух да удари този дом. И песовете, които измъкват Кристина, да се изметат и да изчезнат като дим от този дом. И там дома на Кристина да стане мир и радост. Молиме Ти за Мариан в Търново, благодариме Ти за неговото подобрение, но се молиме за пълно изцеление да стане от леглото. Толкова време се измъчва между нас, Господи и брат Владимир. Моля Ти за пълно и съвършено освобождение от всяко демонично нападение. Очисти духа му от всяко демонично влияние, от всяко окултно влияние. Ако върху него се правят магиосничества, заклинания, прокоби, унищожи ги, Господи, защото Ти унищожаваш делата на дявола. Неговият брат Кирил е вързан от дух на хазар. Господи, ние не си даваме сметка колко жесток е Твоя дух. И ние Те молиме, Твоя момче Кирил да бъде развързан от този демон на хазар. Да захвърли хазарта. И да се обърне към Теб, за да бъде спасена душата му. Молиме Ти за Петя, дъщерята на Теменушка и брат Георги, Господи. Молиме Те преди всичко да я привлечеш към себе си. Привлечи я към себе си, откри се всички сънища, видения, откровения са Твои. И ние Те молиме да говориш на сън в нощно видение. Ти си ли обещал, синовете ви,
И дъщерите ми се пророкуват, младенците ще виждат видения, старците ще съруват пророчески сънища. Милост за Петя Господи! Амин! Изцели душата й, спаси душата й, изцели тялото. Молим те за сестра Иванка, майката на брат Ради. Господи, болят и очите, болят стомаха, болят и ръцете. Господи, болките не се търпат. Мили се на Иванка, Господи, помилвай я и развази, ако има наследствена обремененост, разруши делата на дявола в нейния живот. И вдигни от количката, за да се зарадваме, Господи, и тя да бъде изцелена напълно. Милост за сестра Имела, изцели ръката й и освободи от тия нечестиви духове, които изпяват разни народни песни. И ние вярваме, че това не може да е Святия Дух, защото Святия Дух прославя Бога. Моля те да я разбереш, да я освободиш и да я откриеш. И да не сили, ако не е изповядала някакви грехове, или ако се е съвластила или се е отрекла от себе или нещо е допуснала, сили да е да изповяда греховете си, да бъде развързана и освободена. Молим те и за брат Павел, сестра Теодора, брат и Господи, колко пъти съм му говорил, не отивай там, не се занимавай с тия източни религии. Сега се намира в тежко състояние. Господи, помилвай го. Мили се над него и промени душата на съпругата му, която забранява да идват хора, брати и сестри, да го виждат. Господи, промени целият този дом. Спаси този дом. Милост, Господи. Милост за Кристина и Емилия, дъщерите на Теверушки, Господи, и двете са болни от шизофрения. Ето ти ми показват, че тия момичета ходят в бели дрехи, макар и да са вързани от бесове, но ти не желаеш те да бъдат вързани, не знаем откъде идва, но те молиш да разкриеш причината. Майката предполага, че е направена магия на целия им дом и род и децата са пострадали. Възможно е. Но ние те молим и тази магия да бъде разрушена, унищожена. И тия момичета да бъдат развързани и пуснати на свобода. Освободи ги те си като затворници, Господи. И молим те, разуми майки им, да не им пускат музика, релакса и да отварят умовете си и сърцата си за нечистите духове. Милост за Йосиф, брата на Хилда и майки Зелма. Милост за Йосиф, изцели лявото му око, лявата ръка и левия крак, да може да се движи, да се раздвижи и да се прослави името ти в Израел. Господи, благослови Хилда, благослови Зелма, тя е на възраст. Помилвай ги и държи близко до себе си. Молим те за Иво, за брат. Васил и това тетка сина им. Освободи го това демон на алкохолизъм. Развържи го, освободи го, Господи, помилвай го. Сили го дай сам, не може, Господи, бързо не от тази алкохолица си, на живота си и семейството си. Милост за Неделин, Господи, бащата на страдели. Господи, помилвай го, развържи го, освободи го, за да бъде свободен и да се радва на свобода. Освободи ума му, освободи духа му, освободи душата му, освободи сърцето му. Господи, помилвай го, развържи го, този демон, дух на шизофрения, на лудо. В името на Отца и Сина и Святия Дух ти заповядваме да напуснеш духа, душата, тялото на Неделин, да напуснеш дома му и да отидеш там, където Бог е приел място за теб. Господи, ако срещу него са изговорени всички заклинания, магиосничества, парализирай ги, унищожи ги. Милост за брат Панталей, Господи, и Сирин,
с краката му и три кръста му. Амин. Дълго време страда Господи, помилвай го, бъди милостив към брат Панчо. Ти знаеш, Господи, укрепи вярата му. Дай му, Господи, сили да свидетелства, ето той иска да свидетелства, когато бъде съвършено здрав. Той изповяда, че има голямо подобрение, се чувства подобрението, но чака пълно и съвение, за да свидетелства. Дай му сили да свидетелства за подобрението. А то ще дойде и царението, когато сърце изпълнява и не се притеснява. Господи, молиме те, брат Иван и сестра Мария си отидаха в този свят и оставиха терминал. Господи, и той не е добре и отлазан. Мили си за това, момче, за този човек. Освободи го от бесовете, не знаем защо, как е попаднал в плен на бесовете. Но те молиме, Господи, аз знам, сигурен съм ти скърбиш за всяка човешка душа, за всеки за всяка загубена отца. И той е в тия загубени отци. И те молим, Господи, да го прегърнеш, да го развърнеш, да го освободиш, да стане мир в душата му. Същата работа и със Сатанас от дявол. Господи, ето виждаме поражението на тая литература партизанска, до какво докара това момче. До какво го докара тая партизанска литература, която се измисли на разни писатели. И той е обладан от този дух на партизанство, дух на стрелба, на убийства. Развържи го този демон. Чуй молитвата на майка му. Развържи го също от дух на прелюбодейство, защото се е влюбил в жената на пастира и върши неща, които не трябва да изтрамува майка си. Господи, докарай го до покаяне. Молиме те за сестра Ели. Ти знаеш нейните проблеми. Молиме те, помогни им, Господи, да бъде изцелена, да се намери подходяща работа, да се намери и другари, да се създаде семейство. За всеки човек има, ти имаш подходящ човек и за нея сигурно имаш в твоя град или в България подходящ другар. Помогни им, Господи. Също те молиме за Бойка Колева. Благословия и целия съвършено. И укрепи здравето й и дай работа подходяща за нея. Молите ти за съвършено и целение и сила и власт и задежда очисти напълно къщата си. От всяка книга, която не ти угодна и е мерзост пред лицето. Молиме ти за Красимира, Господи, да я освободиш напълно от алкохола и от цигарите. Освободия тя е вързана, Господи, но сама не може да се развърже. Но ти си мощен да я развържеш. Ето ние сме свидетели, аз съм свидетел на няколко такива освободени, които ги освободи за миг на око. Освободи не е за да бъде свободна и да свидетелства за тебе. Молиме се за Милена от Казанлък, която продължава да е под робството на тая паника атака. Развържи я, Господи, освободи Милена. Молиме се за сестра Любомила, Господи, майки, когато ти отиваш в този свят, те помоли, молете се и грижете се за Любомила. Нема кой да се погрижи, той, тя има брат. Но той си има дом, семейство, има двама синове. Той се грижи за нея. Но ние те молим и ти, Господи, да се погрижиш, като я развърши от твоя живота, мама може да се грижи. Развърши от това тяло, което я лъже. И мами, Господи, да престане да пее тия комсомолски песни, да престане с тях и да започне да отвори сърцето си за хубавите сионски песни, да пее и да слави името ти. И мисли за
Любомила. Милост за брат Петко, за майка му Снежанка и за Иоанита, които са в Англия. Ти си Бог отблизо, но си Бог и отдалече, Господи. Смили се за Петко и цели ги. Дигни ги от постелката. Ето те мислиха, че там ще намерят рай в Англия, но закъсаха всички. Баща му и брат му си отидаха от този свят. От тях те молим да ги изцериш, да ги вдигнеш, да ги възстановиш напълно и да им помогнеш да се завърнат в България. Милост за Петра на Стара Загора, Господи, много молитви са пренесени за тази сестра. Може би не годуват някои, че малко се молим и за тях, но дай на дъщеря и на самата нея да разберат, че трябва да очистят дома си от всяка мерзост и от всичко това, което е мерзост пред Бога. И ти си мощен да изцелиш всяка болест и всяка немощ. Мили си за Калинка, Господи, има болест на кръвта, левкемия. И цели я, Господи, това, което за медицината е трудно или невъзможно за Тебе, много, много лесно и възможно. И затова те молим и да и цариш и да и помогнеш всичко това, което чита, че те оскърбява, да напусне дома и. Благослови и дъщеря и помилвай. Молим ти за брат Йордан, който е в тежко състояние. Благослови го, него, дъщерите му, съпругата му, целия този дом. Предлагаме пред Тебе, Господи, на Твоята милост и на Твоето благоволение. Мили се на този дом. Докосни се до брат Йордан. Докосни се до краката. До костите му. До езика му. Докосни се, развържи го и цели го, Господи, за Твоя слава. Господи Исусе, молим Ти за Анелия. Дух на страх, дъщерята на сестра Снежана. Не знаеме причината, но знаеме, че Ти можеш да я разбереш, да я освободиш, да я помилваш. Ето тя, знам, че тя пости, понякога забравя да яде, отслабва, търси начин да бъде освободена. Ние се молим да се смириш на Данелия. И ако има наследствено време, да покриеш всичко с Твоята кръв. И да я освободиш, и да я доведеш между нас, да се зарадваме заедно с сестра и за нас. Молим Ти за Гергин, благодарим Ти, че го развърза и освободи го от порнографията. Сега те молим да го освободиш и от болките, оставите и костите, да го помилваш, да го изцелиш, да го освободиш от тия внушения, но и да му дай сили да направи промяна в апартамента, където живее. Това, което ти искаш, да направи така, както ти желаеш. Мили се и на Герган и чуй молитвите на майката. Той има същите проблеми. Молим ти да го развържиш, да го освободиш от всяка заблуда, от всяка измама, от всякакъв натрапчив и лъжлив дух. Милост за сестра Александра, дъщерята на сестра Вогинка. Сили и дай да се освободи от тая рок и рап музика, да извърни и да очисти дома си, да бъде здрава и благословена. Милост, молим Те, Боже, и за брат Иван, който идва между нас, не го виждам днес тук. Молим Те да го докоснеш, да го развържеш, да го освободиш. Има и в него някакво объркване. Некъв дявол, некъв демон, който го лъжи. И той, Божие чадо, и той има душа за спасяване и цели го, Господи. Молим Те за Светла с авто. Какво беше имунно заболяване? Помилвай Светла и развържи, а Господи, това, което е трудно и невъзможно за лекарите за Тебе, е много лесно. Ето
аз съм свидетел на това автоимунно заболяване на Светлана, как за един миг я изцери. Молиме те и Светла да бъде, ето и тя носи името Светла, да бъде разбързана и освободена от това дявол на автоимунно заболяване. Милост за Маргарита, Господи, болна е от Паркинсон. Аз съм свидетел на изцарени трима души от Паркинсон. Здравка Петрова, Крум и една жена, една сестра от Долу Камарти. Молиме те и Маргарита да бъде между изцарените. Това е демон. На Паркинсон, да напусне нервната система, да напусне мозъка, да напусне тялото. Амин. На Маргарита и да отиде там, където ти си го определил място. Алелуя. Молиме те, Господи. Амин. За сестра Петка има хроничен болезен цистит. Развържи я, освободи я, изцери я, докосни се, Господи, до нея, пораси я със Твоята кръв. Амин. И изцери я, Господи, от всяка болест и от всяка нема. Молим те, Господи, на сестра Ардинка, да й дадеш съвършено здраве. Амин. На краката й. Амин. Да изцелиш внуците и сега те молим за всеки един от нас. Да, и за силата на Святия Дух върху нас. Амин. Амин. И злей Духът си върху нас. Амин. Сила и благодат. Амин. Ето ти каза на апостолите, стойте в Ерусалим, докато се облечете в сила. Облечи ни в сила Души Святи. Амин. Облечи ни в сила и бесовете да нямат никаква власт над нито един от нас. Амин. Да не докосват домовете ни. Амин. Да не докосват роднините ни. Алилуя. Всички клетви на магиосниците да се разпръснат. Амин. И да се връщат назад. Амин. Моля те, запази домовете на всички християни. Амин. Молиме те, опази България от катастрофални земетресения. Амин. Амин. Бедствия. Амин. Господи, обикновено става бедствия около празниците. Не допускай по възкресение Христово. Господи, не наказвай страната ни и народа ни. Амин. Съжаляваме за всичко, което сме съгрешили и те молим, прости ни греховете. Алилуя. Помилвай ни, Господи. Благо на име. Изцери ни, Господи. Амин. Нека силата на изцерени в Исус Христовото име да мине от семето на главите ни до петите ни. Амин. Всяка немощ и всяка болест да напуснат телата ни. Амин. Да напуснат душите ни. Амин. Да напуснат сърцата ни. Амин. Да напуснат домовете ни. Амин. Освети домовете ни, Господи, за Твоето присъствие. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай целият наш народ. Амин. За тези дни мнозина да се покаят, да се обърнат, да се свесат, да се покаят, да намерят спасение на душите си. Молиме те за мир в Украина. Амин. Господи, грах и престъпление вършат по време на Възкресение Христово да стрелят едни преди други. Амин. Господи, те са братски народа да се упомнят и да се свесат и тия, които дрънкат оръжие. Изобличи ги. Господи, води ги към покаяние и спаси тия човеки. Помилвай ги и благослови ги. Слава да бъде името Ти. Дай мир в целия свят. Людите, хората да се обичат. Молиме те за всички, които са болни. Помилвай ги, молиме те за папа Франциски, цари го и него. Молиме те за българския патриарх и цари го и той е болен. Алилуя. Слава да бъде името Ти. Благослови, Господи, всички подобни събрания. Амин.
София, в България, драго, в Израел. Амин. Господи, молиме те за Израел, там стават бъркоти. Господи, веят се много знамена, хиляди знамена, без да знаят какво веят и какво искат и се бунтуват. Господи, може би това е Твоята воля. Може би ще вдигнеш и ще взривиш тая джамия, на която трябва да бъде изграден храмът Господен, в който да дойде и да се въцари личността Антихрист. Не знаем. Ти знаеш, Господи, да бъде Твоята воля. Но знаем едно, че ще опазиш Израел. Амин. Че ще опазиш Твоя народ, защото е Твой народ. Това, което му се заканват от Сирия, от Иран, от Пакистан, няма да стане. Защото вече е записано от пророците, околните народи ще бъдат слама, а Израел светило. Амин. Амин. И всеки, който се опита да повдигне Йерусалим, ще се изхиляви. Господи, защити и нашите брата и сестри християни в Израел. Милвай ги, благослови ги, сега на Възкресение ще има големи празненства там. Амин. Моля те, упази от безредици. От безредици Витлеем, Йерусалим и другите святи места. Амин. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Сити и научил да се молим, като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Светаго, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и благодариме наравно Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, съборност и апостолска, за споповядваме на обещение, за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме те за тази жена, която се обади преди малко. Смири се, Господи, за нея, Жулиета. Измъчвана е от много страшни болки. В гръбнака, в тълста не може да мръзне. Чуй молитвата, Господи, на роднините и чуй молитвата на църквата. Облегчи я, освободи я, Жулиета, и целията да се прослави. Също те молим и за
Норчето Господи помилва и я освободи от всяко притеснение. Амин. Защото има някакви притеснения, тя си знае. Развържи я, освободи и цели и нея. Амин. И всички други, които се притесняват от една или друга, по една или друга причина, освободи ги от притеснението, да се оставят в ръцете ти. И ти си мощен да ги опазиш и да ги помилваш. Амин. Искам да благодаря на Бога, защото продължават да се раждат в християнски семейства дечица. Дай Боже Бог да ги благослови родителите им, да ги възпитат в християнската вяра. Бог да благослови и тях и семействата и да има още и още деца и всички християнки, които познаваме и знаете за тях. Молете се и те да родат здрави деца. За Кристина. Значи виждам едно куче, шарено, бяло на черни петна, което се е изправило и маха опашка и се радва. Изправило се на задни крака и маха Стани Боже, така Господи, да ги зарадва за Кристи. За Петя виждам един мъж, който свири на акордеон. За Петя, да, повече песни, повече музика. За всички онези, които страдат от някакви такива обладавания, състояния, които духовна обремененост, изповед по мирния договор. И то от сърце. Изповед по мирния договор, но от сърце. Нали, признаваш си греха, съжалявам Господи, помогни ми Господи, да бъда освободен, да бъда развързан. Съжалявам, че направих това или онова. За Йосиф. Минава през долината на мрачната сянка. За това момче, което е обладано от дух на партизанщина, също. За Красимира. Няма никакво желание да се отказва от порока. От алкохола. За цигарите алкохола, да. За Калинка също изповед по мирния договор. За Бойка Колева виждам един мъж, който носи голям барабан и бие по него. И се чува силно. Сякаш качилише се, нали, на времето, като по селата имало такива, които бият барабана, за да съобщат някаква новина. Да, Гоша Тай. Брат Мирослав няма ли да го включим? За брат Йордан на червен фон. Кой? Брат Йордан. На червен фон виждам написани буквите Слава на БКП. Ами не знам. Червения фон знаете кой е? Духа на Антихриста. Когато един човек е обладан от духа на Антихрист, той не го усеща това. Нали? Сега същата работа е с Любовила. Нали? Тя прати се зривява в тия песни, тя си пее комсомолски песни. Партизан за бой се стяга и такива песни. И това е дух, разбира. Ние не можете да ги съдим тия работа. Хора. Те са вързани от това. Той е Владимиров, който ми каза на мене, полковник Владимиров, че мрази Исус. Защо го мрази? Какво ти направи? Мрази го, защото в него е духа на Антихриста. Това е причина. И не го подценявайте, човек. Много хора ги е страх да се излагат чипове на
на ръката, на телото, а си носят Духа на Антихриста в сърцата си. Нали, не искам да го обвинявам сега, брат, и това не е моя работа, но той може да си мисли за както, нали съм ви казал за Светлана, майка й и баба й, Бог е и царил от лопот. 24 професори се занимаваха целото лечение и казаха, не мога да помогна. И за една нощ Господ ти изцели. И тя беше от 9-ти клас ученичка до 30 години и живя. Обаче нещо направиха бабата и майката. Бабата ходеше в доктор Лов и от православните църкви. И да послали някаква пророчица, тълкователка, а тя била фалшива. Дошла с един картон, дръскала и накрая казала, ами Светла е починала от магия, сега ще разтури магията, вземете новите, дойте го в гробища си там да седи, и ще ви дал съм часа, дайте ми лицето и ще разтури магията. И те го направили. Християнки направили. И лицето разтури магията и сестра и катастрофира и загиба. А когато отида към, имаше две видения. Бабата и майката трябва да се откажат от партията. Това беше по времето на Жеро Желев, когато ги избираха за президент, правили след промените. Те мислиха и казаха, не можем да се откажем. Не можем да се откажем. Нашата младост и нашия живот е преминал с тази партия. И дъщеря им казват, майко, аз умирам. Аз ще умра, ако вие не се откажете от партия. Не можем да се откажем от патка. И аз си тръгвам. И тя казва на майката, настигни Чичо Петър и му кажи, че се откажа тази партия, защото аз до сутринта едва не ще остана жива. Не мога да се откажа. И сутринта Светлана умира. И на гробищата, когато я пускаха в гроба, народът е Господи, за какво ми е сега този живот? За партията, как се казва? Вие разбирате ли, че тая майчица, дъщеря и умира и тя не може да се откаже от това. Не може, защото е вързан, това е дух, това е демон, това не е само БКП. Не, той е демон. И той е в сърцето и не може да се откаже. И ги съсипа тая партия. И после викме, когато имаше нали, нейния верно е, нали, бащата на майка е бил командир на партизански отряд. Некъде в Пловницко има някакъв град, не град село, Грани. Две села са обединени в едно в село Грани. То е името на баща е, партизан. И не може да се откаже. Имаха много близки родини на погребението дойдоха генерали от дома и генерали партизан, от отряда. И един от тия генерали ме попита и каза, имам въпрос, като бехме на фронта, вика аз по принцип, аз съм атеист, вика, вярвам в Бога, но никога не съм имал нещо против църквата или против християни. Никога през живота. Мои колеги, мои нали, съратници са говорили против църквата. Аз никога не съм успял да кажа това против църквата. Аз не съм против християни. Аз му отговорих. Защото си християни. Как така християни? Ами е така, Исус казва, който не е против вас, и той е за вас. Рано или късно ти, другарю генерал, ще ставиш християн. Един случай на фронта. Дойде моят заместник командир и казва,
тогава командир. Тая нощ мен ще ми убият. Искам да ми обещаеш, че ти ще присъстваш на моето погребение. Абе, не мисли за погребение. Абе, няма да те убият, бе, не да говориш глупости. Не, не. Аз съм уверен, че тая нощ ще ми убият. И понеже вика, умръзна да ви, иска от мен да му обещава, викам, добре, обещавам ти. Ако тебе те убият, аз ще присъства на твоето погребение. Ако мене ме убият, ти присъства и на моето погребение и да сме, нали, видите. И той ще отиде. И в същия момент чух за вас, вика, лъжа, за мен е истина. Аз съм в палатката и чувам един глас. Тази нощ и ти ще бъдеш убит. И аз включих и казах. Няма да стане! Аз ще оцелея! Знаеш ли какво стана? Атакуваха ни германците, моя заместник командир го убиха, аз оцелех. Къде е тази? Еми, ето е тази. Ти казваш, че не си християнин, ама си постъпил като християнин. Колко пъти на мен и на Димчо, ти казват, че ще умреме, Димчо, няма да стане, махай се сатана. Такива пророчества не ги приеме. Няма да стане. И после тия хора викат, имахме много приятели, много близки, сега всички ни изоставихме, останахме сами, останаха без деца, имаха две дечица. Разбирате ли, че това е тук? И не дейте го подценява. Това имавайте. Имавайте, кога защищавате и къде отивате. Защото ще ви хване този дух и после не може да се откачате. Той ще ви държи и ще ви води. Ето, ти си прав, ти си прав. Ама не си прав. Така че за брати от нас ние не знаем каква е историята, но ние ги питахме много пъти, ако некъде стои партийния билет и знаят къде да го върнат като круг, да го скъсат и да го унищожат, защото не им трябва. Но сестрата казва, не знаем и нищо. Не, той още 90-те години, нали, там имаше проблеми, нали, с жилището, не можеха да го вземеме. И аз викам, тази твоята партия сега, защо не ти помогне, нали, че не може да... И той тогава, говорихме, викам, отиваш и пълнеш този партиен билет. Повече. Той от 90-те години. Да. И, нали, се отказал доброволно. Никой, нито сме били вярващи тогава, нали, не сме знаели. Ние после вече от тебе чухме, нали, че за тая партия, нали, че не трябва да се гласува, че партийния билет така. И аз така, като съм се молила, нали, Бог да открие какво сме направили с този билет, и така съм се подсетих, че, нали, говорихме, викам, отиваш и им фърляш този билет. И от 90-те години той нито е членски внос плащал, нито е такова, сега чак толкова да му се залепило за сърцето. Единствен път сме гласували, нали, първият път за Първанов, гласувахме и двамата. Но след това като ти, нали, това е хубаво, че говориш тия неща, нали, като казва, че не трябва да гласувам за тая партия, от тогава сме приключили, аз специално съм се покаяла. И съжалявам, че съм гласувала и никога повече не съм поставила глас за тях. И така ми е в това. Той самия го търси билета. И аз му викам, добре, бе, не можеш ли да се сетиш, като говорихме да го върнеш, не го ли върна този билет? Ами вика, не мога да се сетя. Еми, трябва да се моли, бе, Господ да го открие. И даже много пъти, така като се моля, викам, Господи, ако на мене, нали, на нас не ни откриеш, на брат Петър го открие, какво сме, дай на него сън, дай. Ето, нали, ти се моли, Бог да ни такова да открие, какво сте направили. Няма желание да ми е. Може да е заровен, може да е скрит. Аз съм ви казал, дойде. Той не може да се сети, това е преди 30 години. На всички партийни членове в 90-та година са им раздали оръжие. Много ми тежи този билет, така че мога да се сети. На всички. 900 000 единици оръжие са раздадени на партийните членове. Има ли пистолет във вашия дом, да знаете, че духа на Антихриста е там, той си пази пистолет. И хората, като им говорим, те, голема работа, и
Типчо си ми каза, като ходи ми по доведено, а, да влезе някой крадец и аз да... да, а ви свърли тоя пистолет, ако влезе крадец, ако го гръмнеш, какво ще стане? Дали той има сини, има родини, те ще гръмнат в тебе. И свърлете ги тия, върлете ги тия това оръжие. А, ама може да направят революция тук и да избият комунистите. Никой няма да прави революция, кой ще прави революция? Но ви казвам, и свърлете ги, имате ли пистолет дома? Вие сте се разписали за това пистолет и там ви седи подписа, че сте се подписали на Духа на Антихриста. Спасявайте се. Чакайте. Поздравявайте се. Има хора, които... нали пак имаше откровени, имат ордени, медали. Нали, на тия ордени, за да ги получат, те са извършили някакво престъпление. То ли се дава орден? Напротив, тук и така. Само още две неща за Джулиета. А, това е. Понеже тя нали е, има болки в гръбнака и на други места отзад, да повярва в ония пример от Божието Слово, в което моя жена от 18 години беше прегърбена и покия и цари. А другото за Иванка. Значи виждам до нея да стои едно средно голямо черно куче. Ами може това да е пророк, кучето е символ на пророка, хубаво чарство. Али е ли приятел? Може. Значи че кучето е един от най-добрите приятели на човек. Кажи си, старце. Ами може ли да се помолите за мен, защото няколко години кожата на главата, то ми мине, то ме заболи. Самата кожа ми е като била на главата. Години наред, това е ми опада косата. Какво е? За нея да се помолим за здравето и кожата на главата е боли. Кожата на главата е боли от там. Не, това е друго. Кожата на главата е сега от време, ама това е години наред. Да. Самата кожа на главата ме боли. Така. С сърбежи и болки. А много години, аз само със къща се молих от време на време. Не поеми сърбежа. Една казва, магиостнически души, в името на Отца, Сина и Светия Дух и заповядам на пути главата. И се върни. И се върни върху тялото на магиостника. Явно нещо ти се прави. Но ще се помолим. Да се помолим. Ако може. Господи, молим се за сестра Светанка. Има сърбежи по тялото и то болки. Върху главата. И болки. Кожата. Ние знаеме там, че Антуанет имаше някаква връзка с някаква ромка, не знаеме тая жена дали е християнка, дали е магиотница, но знаеме, че се занимават с тия неща и ти даде откровение. Ако се появят сърбежи по тялото ви, казвайте на жените стрели и игли, да се забият в главите и в телата на магиосниците. Тие, които го правят срещу сестра Цветанка, наистина да изпитат Божия гняв върху себе си. Моля те да я бронираш и да я защитиш. Всички болестни, зли и нечисти духове, магиоснически, окултни духове, освободете ума й, освободете духа й. Освободете главата й. Отивайте там, където Бог е приел място и не се връщайте. Амин. Нито връщайте други души. Амин. И цария Господи, амин. И тя и царено ще бъде. Амин. Амин. Значи един младеж ялди в галоп черен кон. Черният кон е символ на анархия. Това е някакъв, може да е магиотнически дух. Не знаем това младеж какъв е, но нещо да не правят около вас там тия. Около Антуанет, около Иво, нещо да не има връзки с някакъв сатанист. Защото ние си мислим е така. Е, сега мина тук един голем пречупен къст тук на главата. Ето мина е тук пред нас. Какви сте го? Какви хора дружи Антуанет и Иво? Какви са хората? Той е младеж. Явно е анархист или е сатанист. Черния кон е символ на анархия и на сатана.
Така, да ти помолим и за Александра. Просинява ти краката. Не знаем ли коя е тая Александра, и понеже ни се помолим. Сестра Розалия. Да. На сестра Розалия. На сестра Розалия. Ама тя я дава сестра Розалия, да не към сестра Александра. Да се помолим за нея. Ако има някакви друг нещо, откровение, видение и да завършим. Господи, слава да бъде имата ти. Молим ти за сестра Александра. Осинява ти краката, явно няма добро оросяване. А краката ние те молим да ги целиш, може и сърцето да не е добре. Ти знаеш най-добре. И затова те молим и прости греховете и цели тялото. Милост Господи. Подари спасително покаяние, ако има мирен договор, от сърце да се покая. Помирни договор, да изповяда и достави греховете ти. И ти си мощен и силен да издаде здрави крака. Амин. Молим те за брат Мирослав, Господи, и цели краката му. Молим те. Десния крак да се изправи в коляното и да се прибере до другия крак. Молим ти, докосни се до брат ми. Изцели го и помилвай го, Господи. Слава тебе, Господи. На целия му дом. Слава да бъде ливи. И сега благодата за нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, алелуя. С родовете ни, слава на Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Израел. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.